Здравейте! На гости ми е Гал Гадот, жената чудо, снима се филм във Видин, България от две седмици се снима филм. Hi! Hi! Do you like Bulgaria? Oh yeah! How is in Видин? Нямам да ти разправам. Всъщност, според някои комикси, Wonder Woman заедно с амазонките живее в Врачанския Балкан, след което напуска амазонките и се мести в Видин, за да воюва срещу бога на Махмурлука. И те така, байко, всеки път они са бият, она го побеждава, он паса връща. Виждам, че ти е повлиял престоя във Видин, нещо, което ти хареса там и което ти направи най-голямо впечатление. Комарите. И бърбинците, нали? И бърбинците. Приятно ми е се запознаваме. Мишо съм аз. Даяна. Даяна, а ти си се казваш като точно като във филма Жената чудо. Тя, нали така се казваш? Да. Така ли се казваш във филма? Да. Много съвпадения, много неща. Интересното е, че другата известна личност, на която ме оприличават, е Александра Петканова. Да, помежду другото малко. А всъщност майка ми много се е колебала между двете имена, между Даяна Александра и Александра. Даяна. Така че все... Избрала е правилно. Благодаря. Е правилно. Добре, сега ще си говорим за нещо малко по-различно. Няма да говорим за риболов. Разбираш ли нещо от риба? Ходила ли си за риба? Не, консумирам само. Само консумираш. Ние тук сме на изяжда и мечтите си. Ние връщаме риба. Ходила съм само като наблюдател. Да. Не съм пробвала. Тогава няма да си говорим за риболов, си съвсем други и различни неща. Решил съм, нали, да развия подкаста и в други сфери, освен в риболова. И ти си ми първия гост. Благодаря. Да. Добре, ти къде си учила в Видин? В природо-математическата гимназия. МГ-то. Ей, там сте МГ-то. Умници. Там сте умници. Аз от ПГ-то до МГ-то не стигнах. Не знам дали се променили нещата. Ето, нали знаеш, с годините пада подбора. Да, така, да, така, че... Така стана и в Софийския. Аз лично много си харесвам града. Ти все още живееш там или... Аз наскоро се върнах. Наскоро се върнах там. Бях студентка тук. 7 години. 7 години бях студентка. 7 години. Започнах да следвам право. Учих 5 години. И прекъснах петата година, малко преди държавните изпити. Просто сметнах, че всичките усилия, които предстоят за държавните изпити, тъй като правото има 3 доста тежки държавни изпита, за които се изисква наистина доста сериозна подготовка, като не приключва всичко с държавните изпити. После имаш изпит за правоспособност, имаш и стаж и цялото нещо възлиза на около 6 години. Така че не съм прекъснала съвсем на последната права, но като цяло аз още във втори курс знаех, че това не е професия, с която бих могла да удовлетворя себе си. Аз съм да кажем, арт насочена, да. И там се чувствам изключително ограничена, защото всичко трябва да се случва правила и да се следват стриктно. Не, защо тръгна да следваш право? Мен това винаги ми... Аз примерно тръгна да следвам изобразително изкуство, защото стори ми се най-лесно. Нещо, което мога и нещо, което обичам. Но съквартиранта ми беше право в Софийския и знам какви усилия полагаше. А тогава, примерно аз като следвах, се водеше, че нали, всеки трябва да учи право, защото адвокатите изкарват пари. А не то... само тогава, и до ден днешен е така. Най-тъжно ми става, като видя някое младо, зелено детенце, 12-ти клас и ми каже, аз искам да следвам право. Не, ти не искаш да следваш право. Вярвай ми, вярвай ми, не искаш. Баш ти искат, баба ти иска, стринка ти иска. Някой друг иска повече от тебе. И той престиж, който е и шегата, че на Балканите има само 3 специалности. Може да си юрист, инженер и доктор. Другото са глупости, дето родата си дава парите на вятъра. Така да е, обаче сега вече идват програмистите. Сега програмистите са новите адвокати, защото... Да, това на родителите може да го пробуташ, бабите и дядовците още са скептични. Така да е, обаче правото, аз това, защото всички завършиха право. Завършиха право, има в Нов български, право има в Софийския, в УНСС, сигурно има... Аз там, в УНСС, да, съм следвала. Да, в УНСС и изведнъж станаха адски много прави. И в Благоевград, в Русе и още на още места, в, да, Варна. Общо взето половината от населението са адвокати и в крайна сметка, като завършиха моите съквартиранти и, нали, приятелите му, си намериха работа само тези, които техните имат в кантора.
Примерно той бачкаше барман, а ги биеше всичките с успех в Софийски. Ами, в момента, за съжаление, понеже аз поддържам контакт с доста мои колеги от УНСС и някои се пласират доста добре на пазара за работа, но това са хората, които наистина го носят в себе си като призвание. Искаш ли нещо, няма какво да те спре да се реализираш. Но останалите, които посредствено са го записали, просто защото родата така иска, са изправени пред казуса, че в момента има страшно много кадри. Работодателите могат да се възползват от това нещо и се възползват от него. Дават им някакви минимални заплати в София, без да им плащат осигуровки. Просто се подиграват... Ами не, честно казвам, в тая сфера е много по-жестоко, защото имам познати, които са завършили всякакви други специалности и имам чувството, че в правото е възможно най-жестоко към хората. Объркали се да завършат това нещо и нямаш ти точно такава подкрепа, близки роднини, които да са в юридическите среди. И реши да прекъснеш правото и да се занимаваш с TikTok. Аз от TikTok... Не съвсем, всъщност. Аз от 16 годишна започнах да гримирам вкъщи и започнах да се занимавам с такъв тип... Първо любителски, после и го превърнах в професия. Захванах още няколко козметични процедури и след като прекъснах правото, аз в София го избрах тази професия за професията, с която ще си изкарвам парите, докато следвам, тъй като семейството ми нямаше тая възможност. И точно на финала, петата година, това си казах, ами аз в крайна сметка това нещо го работя толкова години, защо не запиша медицинска козметика, за да мога да имам диплома по тази професия, в която се реализирам толкова много години. И останах много по-очарована колежа, и от колегите, преподавателите, много по-малък кръг, много по-малки групи. Чувствах се като в училище, дундуркаха си ни, обгрижваха си ни. На мен това ми харесва, да има повече контакт с преподавателите, да имаме повече контакти с колегите. Но наближих 25 и започнах много сериозно да се замислям, че аз в крайна сметка тази професия я захванах просто защото ми се отдава. Имам ръка, обичам да рисувам. Не съм художник, но обичам да рисувам и рисувах лицата на хората посредством четки и грим. Все пак идеята, първоначалната идея беше аз с това просто да се издържам. Но никога не ми е била професията на живота. Още от малка това, което ме влечеше, винаги беше някаква търговия. Да става някаква търговия. По едно време вече майка ми започваше да се притеснява, че някой ден ще настъпи момента, в който ще се опитам и нея да я продам. Сега? Кръга на шегата. Да. Все пак тя ме отгледала сама и е положила толкова много усилия да стана адвокат, пък аз какво направих. Както и да е. Подавала съм какво съм се сетила. Правех картички, правех списания, още в началното училище продавах всякакви неща, каквото успея да изработя. Правех татуировки с... първоначално тънкописец, който не се отмива от кожата. Рисувах разни... Всякакви желания рисувах на моите съученици. В гимназията, да ме гледат моите учители, продавах цигари, свивах цигари и продавах голямото междучасие, понеже много интересно нещо забелязах, когато дойдох в София. Тук хората не казват наливни цигари. Да. И осъзнах колко е абсурдно да наричаш цигарите на бройка наливни. Да. Само във Видин ли си го имаме? Само във Видин. Аз се замислих. И всичко. Една наливна цигара. Ние наливаме всичко, да. Лапа си беше две наливки и това е.
И да, не само с цигарите, тук всъщност. В София какво си продава? След като... Защото аз примерно се занимавам с търговия, обаче не ми е в кръвта. При мен е просто по принуда. Аз съм, казах ти, художник, по същия начин се занимах, за да си изкарвам прехраната, с графичен дизайн, най-близкото художник, защото не мога да продавам картини. И от графичния дизайн почнах да, като ми остане време, преквалифицирах се леко към програмирането. Пак не е съвсем моето. И оттам малко по малко почнах да отделям пари, за да започна това, да почна да правя това, което обичам, риболова. И да се занимавам с риболов, това ми беше мечтата, да си изкарвам парите по някакъв начин с риболов. Супер, много готино, че си действал към мечтата, защото смятам, че професията е изключително важна. Ние прекарваме толкова много време на работа. Това е толкова голяма част от живота ни, че за мен е много голямо кощунство да работиш нещо, което не ти харесва и нещо, което не те удовлетворява и те кара да се чувстваш несбъднат. Да, защото ти буквално 8 часа си на работа, 2 часа пътуваш към работата, нали, ако си в София, 10 часа и ти остават едни 4-5 часа за общи неща. И през другото време спиш. Да. Абсолютно. Това беше и причината да се замисля къде искам да бъда и каква исках да стана, когато порасна. Да снимаш цигари. Нали? Ами, точно тогава се замислих и си казах, ами, аз никога не съм искала само едно нещо. Аз съм минала през толкова много професии в желанията си. От това да бъда президент, да, до това да имам собствен хранителен магазин. Много често си играехме с децата на улицата във Видин на всякакви професии. И точно това ме накара да се замисля, че винаги се опитвах да завъртя някакъв бизнес. Имахме, още имаме всъщност едно орехово дърво в двора. Бях организирала децата от махлата да чупят и да чистят орехи, пакетирах ги в пликчета и ги продавахме на бабите. Значи ти си имаш организаторски умения, още от малка. Ами, очевидно да. Да. Влечеме на там. Видяхте в TikTok, първо ми направи впечатление приликата ти с актрисата, не с Петканова. И след това, нали, че си от Видин. И почнах да те следвам в TikTok. И оттам разбрах и с какво се занимаваш. Всъщност и ми стана интересно и любопитно как си решила, нали, да си захванеш свой бизнес с тортичките. Ами, с тортичките идеята дойде. Аз видях нещо подобно и тъй като винаги съм ценила естетиката и всичко, което е красиво. Много обичам да радвам очите си с нещо красиво. Видях ги, много ги харесах. И си казах, това е една ниша, която не е добре развита. В България почти няма такъв тип продукти. И другото, което забелязах, беше тяхната кутия. Аз имам такъв афинитет към сатенени панделки и красива опаковка. За мен опаковката на подаръка е 50% от подаръка. Ако някой ми прави подарък и ми го подари в найлонова турбичка, просто няма значение какво има вътре. Да. И си казах, ако това нещо се пипне само още малко, рекламира се по правилния начин. А ти сама си рекламираш нещата? Да, това беше идеята. Първоначалната идея беше да се занимавам с маркетинга, пък тъй като аз не съм сладкар, да възложа тази така тежка задача на сладкар, който да изработи рецептите и друг, който да ги изработва. Започнах срещи, разговори с цехове, с пекарни, с сладкари, да търся партньор, с който да работим заедно и да изработва тези мини-тортички. Оказа се обаче, че изработката е много финна и детайлна. Например, една такава тортичка, да, така както я гледаш, отнема 30 минути. В тази кутия има 5 тортички, което ще рече съответно 2 часа и половина само тортичките.
още половин час да се опакова цялата тази кутия, да се сгуби, да се среже панделката, да се върже, да се ранжира вътре, да я наглася, да е красива. И отиваме на 3 часа за ето това нещо. И тогава се сблъсках с факта, че всъщност сладкарите са доста кисели хора. Хич не са благи. Да, като това, което произвежда. Но пак това е да положиш усилия, да разучиш, да въобще да влезеш в този бизнес, в който нямаш абсолютно нищо свързано с това, което си учила. Да, поне само това не съм учила. Да, да. Тъй като в гимназията пък съм била профил биология и химия, всички очакваха да следвам медицина. Да, както и да е. И от мене се очакваше също, защото майка ми е лекар. И аз бях биологична паралелка, само че в ПГ-то. Темата с очакванията е много дълбока и някакси близките ни го правят с добро, но не осъзнават тези очаквания колко много тежат, защото ти знаеш колко много са ти дали тези хора и знаеш, че не искаш да ги разочароваш, но междувременно понякога те отказват да проявят разбиране, че ти би бил щастлив и съответно, щом си щастлив, би могъл да бъдеш и по-успешен на друго място. Да се занимаваш с това, което искаш и това, което ти е на сърце и може да си много по-успешен. Примерно може да изкараш много повече от тортички, отколкото ако си адвокат. Да. Или в случая, както е при мен, от риболов, което нали никой не го очакваше. Което е хоби. Което е хоби. Буквално да изкарваш пари от хобито си. За такава крачка се изисква смелост. Затова аз винаги много се радвам на такива хора и преди винаги съм се възхищавала, виждайки такъв човек, който не се е страхувал да разочарова очакванията да. На близките си, такъв човек, който е поел риска, който е вложил всичките си спестявания или дори пари, които няма, например с кредит и все пак е скочил. Винаги са ме карали да се възхищавам такива хора и да си мечтая, че някой ден и аз ще го направя. Еми ти вече си го направил. Да. Отказала си се от правото, имаш си вече, доколкото разбрах, работници. Да. Които да ти творят и най-готиното е, че си го направила в Видин. Да. А не в София, защото тук всичко е адски, адски. Аз винаги съм си мечтал, като уча в София, да се завърши и да бачкам нещо в Видин. Но за сега трудно ми се получава все още. Аз по същия начин, особено първите години, много ми беше тежко да свикна в София. Аз много харесвам нашия град и ми беше много тежко да се отделя. Да кажем, че го нямаше този феномен, когато дойда в София първа година студентка, да съм вау, дискотеки, вау, много... Това го открих на седмата година. Ходила съм по дискотеки и през другите години, но тъй като винаги съм била в дълги връзки и така дойдох си с гадже в София. С него сме ходили по дискотеки, той е същия като мен типаж, не мога да кажа, че не сме ходили, но не сме изживели с него това студентство, което е всеки ден на дискотека, всеки ден купон. Живеехме си по семейно, в Люлин, в панелката. Ей, даже не домаш, сте домаш... общежитие. Даже... Вие нищо не сте разбрали за студентство. Да. И точно така открих аз, че имам нещо неизживяно и миналата година се записах на общежитие с моя приятелка, колежка от медицинския колеж и заживяхме заедно за няколко месеца. С нея започнах да качвам TikTok. Тя просто постоянно се смееше на бисерите, които пускам всеки ден и ми казвам, ти защо не почнеш да качаш TikTok? Значи трябва и другите да се забавляват с твоите глупости по дяволите. Да, и така започнах. Изживях си, макар и късно, седмата година в София си изживях студентството. Там се родиха и много забавни видеа за TikTok. Какъв ще станеш, като станеш голям? Майстор на кипс картони. Прибирам се по щака мъртво гладна и се надявам, че ми останала пица. Съквартирантката ми веган
е изяла пита с два вида месо. Моя защита беше гадна. Защо? Аз тогава, като ги видях тези и си бях сгафил нещо, трябваше, бях за риба, жената ми се беше разсърдила и викам, ще ѝ подаря едно такова нещо, защото изглежда много стилно и готино. И го хареса, а помежду другото имат вкус на нещо, което съм ял от детството, но не мога точно да схвана откъде, какво точно ще от тези... Това съм го чувала и друг път. Нали? Да, розовичките, тъй като те са всеки цвят шоколад, означава, че е абсолютно различен вкус. Розовия шоколад винаги е с пълнеж, кокос и бадем. Има ванилия вътре. Ванилията плюс марципанената нотка на розовия шоколад дава някакъв такъв вкус, точно може би препратка към соц годините и сладкишите, които са били тогава, което е хубаво, защото хората от това време често казват, че едно време нещата са били много по-вкусни. Така че аз го приемам като комплимент. Комплимент, нали? Да. Да. А ти каза, че си така, нали, в шоуто на Слави в 7-8? В вечерта на Северозапада. Стига. И как беше там? С кой беше? С Годжи и Гъмзата. И им говори на видински. Не съм им говорила много на видински. Говорихме си пак като теб и те се интересуваха доста от душичките. Да. Но да, имах само едно бисерче. Преразказах им едно от видеята ми в TikTok. Кое? Преразкажи го, да го чуя. Ами това всъщност е историята, когато... Аз понеже в TikTok много често качвам неща от реалния си живот. По някой път, нали, са малко преувеличени, за да може да бъде забавно. Да. Но винаги базата е нещо, което реално ми се е случило. Затова и смятам, че се получава, защото влагам истински емоции. И там... разказвам на 2 на 3 как съм се прибрала за празниците. Става дума за Коледа и за Нова година до Видин и трябваше да остана 3 дена. Даже не трябваше Нова година да празнувам там, трябваше да си тръгна на 26-ти. И вече минава един месец и тук в София се чудят с всичките ми приятели, какво се случва, айде, няма ли да се връщаш? Се шегуваха с мен, ти като се върнеш да не говориш на диалект, ние ще можем ли да те разберем? И съм снимала съответно видео как пътувам и им обяснявам, яла те сега съм тръгнала къде София. Това да се видим и видим дали че ме познаят. Това от твоето остава звучи, виж, нали, хубаво момиче и как шляпа на диалект не е нещо често срещано. То може би и затова е забавно и понеже не си го правиш и ти идва отвътре и ти се получават. Интересното е, че ежедневието си, дори във Видин, когато се върнах, не говоря по този начин, отпускам се рядко, най-често с моята майка и то на шега, да. Нали? Но е забавно и ми харесва и понякога, по-скоро изцяло на диалект, почти никога не говоря, пускам само по някоя думичка, но на хората им харесва цялостно да го сгубиш от до... Да не могат да разберат нищо, обаче им е забавно. Да. Ама не, то това си е ценно. Да. Част от българския език, такива разновидности, както и с габровския, както и мякането, това е забавно, така на всички региони си имат. Нашето е много хардкор, заради това им е забавно. Хардкор, да. Ще ти кажа кое е. Понеже, не знам дали знаеш, град Кула, около Видин, той има още по-специфичен диалект. Да, бях там... Зимата ходих там за риба на Кулския язовир и имам и приятел от Кула. Баба ми е от Кула, да. И там диалектът е още по-специфичен и дори има хора, които като не са от този край и от Видин да са, изобщо не могат да разберат за какво става дума. Ти знаеш какво е карбалка? Карбалка? Карбалка. Не знам. Какво е карбалка? Друсалка. Друсалка? Да. А какво е друсалка? Такава за... За царевица. Това, което го има на детските площадки, да се люлеят децата. Едното сяда от едната страна, другото... Друсалка. Пак горе-долу бих разбрал, но докато отидеш в там към влашките села, които са към сръбската граница, защото там говорят на българо-сръбски, румънски, там едно семейство се караше... Ти не говориш за диалекта на Ново село.
Да. Те са с много специфичен диалект. Там е някаква комбинация от... има малко влашки, има сръбски, да, има да, влашки, да. Има още няколко диалекта. Аз там не мога да разбера нищо. Нищо. Абсолютно нищо. Не съм наясно каква е причината точно там да са се събрали толкова много разновидности и да се е получил такъв диалект, но и това е много интересно. Смятам, че в нашия край има доста интересни неща, които, разказани по интересен начин, могат да привлекат вниманието на много хора. Да, те именно заради това Северозападната вечер продължи толкова дълго и им е любима и на хората в това предаване. Да, много хора. Даже съм забелязала, че хора, които не са от Северозапада, още повече се забавляват с вечерта на Северозапада. На тях просто им е много забавно да слушат някакви неща, които не разбират. Това е светъл бяс и нощен бяс. В момента, в който му те си ядат краката или другите риби, като им изядат краката, им изникват. Регенерират се на 100%. Дори и главата на половина да му махнеш, пак се регенерира. Едно ми бяха изяли 4-те крака, ушите ти е това, което всъщност са му хрилете и се регенерира на 100%. Не, интересно ми е как се случват нещата, защото нали, там си има оператор и всичко. Просто сядаш и си говориш с хората, докато нали, тук ми беше ясно, че нещата се случват по-трудно, мъчиш се всичко сам да си направиш в повечето случаи. Да, факт, защото те там си имат осветител, имат си примерно на ця... Аз скоро си имам такъв човек, оператор, дето си ми цъкат клипчетата и тук и пак, ето, има моменти, в които пак трябва сам да се справяш. Да, половината съм и сам, защото събота и неделя аз не мога го накарам нали, да дойда на работа. И трябва да дойда извънредно. И си цъкам, и сам съм си рекърц, ама така съм стартирал. Ми да, да съм за да, когато си правиш нещо, да минеш през всичко сам. Да. Няма как да възложиш задача на някого, без да знаеш сам какво му възлагаш. Да, и колко време ще му отнеме. В някои случаи да. Е лошо да знаеш, защото знаеш, че това нещо може да свърши за 30 минути, а той се бави цял ден или половин ден. Тогава пък имаш реална представа и можеш да си подбираш хората. Факт. А, добре, мен това ми е интересно, защото TikTok си е социална мрежа за по-младите, така да кажем. Примерно от моето поколение си стоят в Facebook, в YouTube, докато TikTok е нещо съвсем то ново, изобщо не е ново, но младите си цъкат там. Ми, повече. Аз може би и с съдържанието, което качвам, да, вероятно самите гледания са предимно от по-млади, но пък забелязвам коментарите, хората, които се включват с коментари, не са толкова млади. Да. Да. Почват. Да не кажа на твоите, да не кажа на твоята възраст, ама. Да не кажа на твоята възраст, ама. Така, да, 20-27-8, така сме ние. Да, да. Застаряваме вече и ние. Добре, а това е интересно, защото с такива кратки клипчета, примерно как са те видяли от шоуто на Слави и сега ми каза, че си записвала клипи в рап песен, това всичко е от TikTok. Оттам си... TikTok и Instagram. TikTok и Instagram. И в Instagram се старая... Известна, нали, да, силно известна, казано, да. Но да кажем, че имам... аудитория, да. И на хората им допада това, което качвам. Аз се старая, пак казвам, да изразявам себе си, да не се правя на някой, който не съм. Mm-hmm. И... Това е най-важното, защото те хората го усещат. Да, много често точно това казват. Дори бях качила видео, в което обявявам, че ще могат да ме гледат във вечерта на Северозапада. Да. И много от коментарите бях, нали, бъди себе си, нали, да. Не се притеснявай. Няма от кого да се притесняваш, просто бъди себе си. Това е достатъчно. Добре, а как се справяш това с позитивните коментари, а с негативните? Ами, има и негативни коментари, но аз не забелязвам да са толкова много. Например, на видео, под което има 100 коментара, да кажем до 5 да са негативни, което е много малък процент. Да, не, въпросът е как
как преминаваш през тях, как ги усещаш? Мисля, влияят ли ти на психиката? Дразниш ли се? Понякога се възползвам от това нещо, защото ако ми хрумне нещо забавно, да, с което да отговоря в видео на такъв коментар, и забавлявам и останалите, забавлявам и себе си, друг път просто ги игнорирам. За мен човек, който е решил без да познава някого до такава степен, ти от кратки видеа в YouTube и снимки в Instagram, колко представа можеш да добиеш за един човек и как можеш да си изградиш мнение за него, че да напишеш, например, ти си додолу или нищо не става от теб. Това са хора, които явно просто нямат друга работа, и аз сега как да им се разсърдя, като той човек си има някакъв проблем, да, аз допълнително пък и аз да му се сърдя. Добре, приемаш ги добре. Не те раняват по някакъв начин, не ти бъркат в здравето. Аз приемам, много се паля. Понякога имаше, мисля, че един коментар, който ме беше запалил малко повече, беше, нали... Били си суперсилите. Унищожили го. Не извадих меча, да, но беше нещо от рода на по-добре си мълчи и не дей много да говориш, гледай повече от филмите на Чарли Чаплин, учи се от там. Не, коментарите, които са по отношение на външния ми вид, въобще не ме засягат. Да. Обаче съм по-тънко обидна на тема за интелекта ми. Това би ме засегнало много повече и пак, нали, това може би е наистина най-неприятния коментар, който бях приела най-навътре. Там бях... Знаех, че ще ме баннат. Убедена бях, че ще ме баннат. Да. Но направих едно черно-бяло видео, в което изразявам няколко мимики тип Чарли Чаплин и му показвам един средняк. Просто исках поне 5 минути това видео да седи. Те ми го махнаха още в самото начало, но аз си го качих в Инстаграм. Да, там вече не мога. Там не могат да го махнат. После го свалих от всякъде, защото... Да, наистина, няма смисъл... Другата част от аудиторията няма смисъл. Няма смисъл да товариш хората с нещо такова. Това беше, може би, единствения момент, в който се запалих и... Да, като цяло просто има толкова много положителни коментари, на които си струва да обърнеш внимание. Защо да се хващаш за един, два или три коментара, като има толкова много хора, които дават положителен отзвук? Просто е напълно безпредметно да се фокусираш върху нещо, което няма ти донесе абсолютно никаква полза. Да. Ние това си говорихме тук с един колега, че в днешно време можеш буквално с социалните мрежи да си изградиш, нали, и бизнес, да покажеш на хората кой си, какво можеш да направиш и да станеш известен много по-лесно. Защото в телевизията, както в телевизията преди не е имало интернет, там слагат един, искаш, не искаш, ти го гледаш. Но сега можеш да избираш от адски много хора и така се вижда всъщност кои са качествените и към кои хората проявяват интерес. Абсолютно подкрепям. Това е наистина много, много хубава възможност и на мен ми харесва. И за съжаление нямам това време да гледам повече видеа в YouTube, но определено отчитам това като наистина много сериозна полза. И като цяло смятам, че нещата се развиват добре. Много хора гледат песимистично и казват, ей, този свят отиде само надолу, нещата деградират със всеки изминал ден. Пък аз смятам, че ако 5 неща са надолу, 10 са нагоре. Има много сфери, в които хората се развиват, било то духовно, било то емоционално, обогатява се човечността, според мен, и хората, които вярват в това нещо, трябва да не се страхуват да го показват и да не се съумяват, например, от някакви негативни коментари или от негативните постъпки на хората, защото, според мен, лоши хора няма. Има само
лоши решения, лоши постъпки. Важното е да не позволяваш на такива неща да ти оказват влияние и да вярваш, че доброто е заразно. И по този начин да правиш повече добро и да помагаш на тези хора, които по някакъв начин имат проблем и затова имат лоши постъпки. Тези хора имат проблем. Тези хора имат нещо, което не им е окей. Те иначе няма да постъпят по този начин. И, например, това, което ти си направил тъй като, както ти казах, аз нямам много време да гледам видеа в YouTube, да. Но на 2-3 разгледах някои от твоите видеа и искам да те поздравя за това, което направи с рибарския магазин за деца под 16 години. Това е страхотна кауза, много е готино и вярвам, че си заразил страшно много хора с това нещо. Накарал си деца, които е много лесно да им повлияеш точно в тая възраст, да знаят, че ей така се прави. Ей, такива неща трябва да правят, когато пораснат и когато имат тая възможност. Всеки път, когато имаш възможност да помогнеш на някого, трябва да го направиш. Изпиташ ли тая необходимост? Направи го. Не се страхувай да направиш добро. Не се страхувай от реакцията на хората, не се страхувай от това, че може някой да не го приеме и да не ти бъде благодарен. Може да има един човек, който да ти бъде благодарен, направи го за него. Или го направи, ако никой няма да ти бъде благодарен, направи го за себе си. Да, но това е. Ти много позитивно мислиш. Изцяло това си е позитивното мислене и затова ти е такава представата, нали, за живота. Докато в България повечето хора мислят негативно. И като някой се опита да направи нещо, примерно както ти в случая или както аз, лично при мен беше адски трудно, защото при мен конкуренцията е голяма. Аз почвам с 0 лева, почвам съм с продажба на стикерчета, такива от Риблов. Правя си дизайни, продавам стикерчета по 3 лева, после почнах с едни метри от винили, след това с тениски и така, не съм теглил дори една стотинка кредит. И от нищото съм тръгнал, след което, нали, съответно, като виждат примерно в мен конкуренция, се опитват да ме спънат, нали, като не се подадеш с... Спъването те заплашват и след това вече те приемат, когато ги надминеш. Именно. Ти казваш, ти казваш... Това е една такава история. Какви спънки ти си срещала с, по пътя ти, приемно с сладкарския дни? Съвсем прясно. От онзи ден поканиха ме две дами тук в София да направим дебют на душичка тортичките и в техния магазин да направим душичка щанд. Бяха много въодушевени, наистина много ми допаднаха като разбирания. Предложиха ми да направим витрина, да брандираме, предложиха ми каквато желая свобода. И аз изключително много се ентусиазирах, казах си, нали, ето, мъчиш се, правиш нещо и в крайна сметка нещата се получават, отблагодаряват и се вселената по някакъв начин. Има смисъл. И направихме едно събитие миналия понеделник и вторник, премиерата на душичките в София. Поканих моите последователи в TikTok, тъй като имаше много хора, които питаха кога душички в София, кога? Дойдоха ли много хора? Дойдоха хора, даже повечето хора, които влизаха в магазина, бяха специално за душичките. Те си влизат и, нали, идваме тук за душичките, идваме да те видим теб, идваме да се снимаме с теб, да си поговорим. Разказвах на някои от тях, понеже те имаха въпроси, разказвах какво, що, как, обяснявам за вкусовете, но много от хората са просто впечатлени с каква любов разказвам за тези тортички и кой вкус, какво има и как съм го избрала и как съм го подбрала и защо съм сложила това, а не това. И да, мен много ме зарежда. Допреди това съм участвала само във Видин на базари. Там също нямам свой обект, в който да се продават. Имам производствен обект, да. Но в обект, в който да се продават, нямам. И това много се надявам скоро да се промени, защото много ми харесва тая комуникация. И много се зарадвах на тая възможност. И реших сега петък и събота тук в София да направя
една дегустация на два нови вкуса, които разработихме с моите момичета, които отскоро работят при мен. Те са много сладки, много надъхани. Харесва им, когато им възлагам задача да експериментират, да се мъчат, да подобрят някои от вкусовете. Аз давам някакви насоки, казвам им какво куца, какво може да се направи, давам им и свободата и те да действат. И направихме един страхотен нов вкус, а междувременно в петък, докато се подготвях, в четвъртък, докато се подготвяхме за петък и събота в този магазин, извън работно време, понеже те останаха вместо 8 часа, останаха 15 часа, да може да подготвим всички кутии, да направим достатъчно тортички и да може петък и събота, когато се очаква да дойдат страшно много хора, особено събота, да има душички за всички. Защото в началото, когато работех сама, толкова пъти се случваше да се явявам на базари и да не стигат. Просто производственият ми капацитет, един човек беше абсолютно недостатъчен. Викнах свои приятели, моите родители дойдоха да сгъват кутии, кой реже панделки, кой всеки с някакви занимания, морална подкрепа. Въобще ангажирах толкова много хора, за да мога да направя достатъчно тортички и кутии за тези два дена тук. Идвам в петък и дамите ми казват, точно след интервюто за вечерта на Северозапада, пътувам аз натам и ми се обажда едната и ми казва, ми магазина в събота няма да работи. Защото ние трябва да си пратим продавачката на друг обект и магазинът ще бъде затворен. Аз вече съм обявила в TikTok. Да. На няколко пъти съм им правила, нали, съответно, промотирайки моето събитие, правя реклама и на магазина, което е... Безплатна реклама им правиш. Абсолютно. Междувременно те не продават моите продукти за без нищо. Имат си процент на ценка. И ми казват, че ако искам все пак магазина да отвори в събота, трябва да платя 100 лева надник на продавачката и магазина ще отвори. Да. Ми... Значи не е била съвсем заета. Да, тя може да дойде, но срещу заплащане от моя страна. Това беше толкова разочароващо. Много голям контраст видях между хората, с които се запознах и хората, които ми се обадиха в петък да ми го кажат това нещо. И аз просто чисто принципно не пожелах да клекна. Да, стана така, че разочаровах хората, които може би са щели да дойдат в събота, защото предните дни бяха делнични и въпреки това имаше хора, които дойдоха от други градове специално за душичките и да се срещнем. И знам, че вероятно съм подвела много хора и съм ги разочаровала, но просто не можех да подвия коляно на такова изнудване. Да, то не е въпроса за 100 лева. Не е въпроса до 100 лева. Въпросът е принципен. Това, което коментирах с мои приятели и познати е, че може би просто са решили, че аз съм достатъчно платежоспособна, защо да не изкарат едни 100 лева така от мен. И това си го направим практика и аз... Значи, то може да извлекат толкова от мен, дай още малко. Друг вариант просто не виждам. Масово хората и бизнесите не осъзнават какво е влиянието на така наречените инфуенсери. Аз не я използвам тази дума, обаче на мисъл... То е нагледно. Да, аз това си говорех с продавачката, тази, която с нея реално съм се засичала в магазин и тази, която я няма от тези дни, когато не са се продали кутиите. Тя реално единствената продадена кутия е била, когато тя е дошла на смяна деня преди аз да дойда. Което си говорих с нея, беше, че тя не е предполагала, че са толкова силни социалните мрежи. Тя имаше впечатление, предполагам, че им ги е споделила, че хората идват специално за това нещо, че хората са въодушевени, че хората се радват, идват, поздравяват ме и реално тя го е видяла това нещо и предполагам го е предала нататък. Не мисля, че е нещо, което е останало тайна спрямо от тях. Просто не виждам защо те са го възприели по този начин и не са го видели като възможността, която е. Да, именно, защото примерно тук това, което има сега е студиото, но преди това беше магазина. И като го откривахме този магазин, в 4:30 часа сутринта имаше хора от Русе, които идваха за откриването на магазина. Нали, едва ли им е толкова, че в Русе си нямат примамки, и аз също продавам едни кутии, аз така започнах с кутии, само че с кутии, с примамки, пак нещо, което го няма в България. Да.
И по същия начин и се събраха може би около 100 човека, колкото дойдоха и за безплатния магазин. Тогава не беше безплатен. Аз това ти предложих, може да направим някакви, ти може да направиш някакви бомбончета при следващия безплатен магазин за децата. Бях си подготвила между другото формички с рибки, исках да ти направя една бомбоньера, но просто не ми стигна времето. Да, беше наистина, много беше припрян края на тази седмица. Аз лично да реших да те поканя едно, нали, това, че си от Видин. И хареса нещата, как си ги развиваш, как се опитваш да си направиш бизнес, как се опитваш да си промотираш нещата и въобще това трябва да се даде такъв пример на младите хора, защото при нас никой не ни учи как да правим бизнес. Нас ни учат как да работим. Да. Както ти каза, дали ще е доктор, програмист, но никой не ни учи, докато в Америка е по съвсем различен начин. С хейта и с подигравките за мен има два начина да се справиш. Или да не им позволиш, да не му позволиш да те докосне, или да го използваш за мотивация. За мотивация. Аз също съм имала, преди да започна, съм имала коментари, ти няма да се справиш, ти не си подготвена, смисъл, ти не си следвала изобщо. Да, учила си право, не си глупав човек, но затова се изискват специални умения, ти нямаш маркетинг образование, как ще ги движиш тея неща, какво разбираш, тя идеята ти не е нещо, кой знае какво, да не кажем, че ми казаха, че идеята ми е тъпа. Да. И всякакви такива коментари, не е момента, ама ти как посред пандемия ще се занимаваш с такова нещо? Всякакви неща. И реално старта доста дълго се отлагаше, защото аз позволявах на такива коментари да ми влияят, но все пак се натрупваше едно желание да покажа на всички, които казват тези неща, че не, аз ще успея, аз ще стартирам, аз ще дам всичко от себе си и дори да се проваля някой ден, ще си кажа, аз опитах и дадох всичко от себе си. И наистина искам да дам всичко от себе си и няма да се откажа, докато не съм сигурна, че съм пробвала абсолютно всичко. Да. Аз по същия начин отворих магазина, точно като беше пандемията. Разгара на пандемията, аз отворих магазина. Но не съм, по никакъв начин никога не съм оставил някой да ми влияе, нали, на тези решения. Ами... Било то семейство, приятели, защото абсолютно никой не е, нали, как си зарежеш работата, жена, дете, кредит, апартамент, да правиш бизнес с рибарски истории. Нали, да. Защото докато си по-млад е по-лесно. Съветвам младите хора, които искат да се занимават с нещо, колкото си по-млад, толкова по-добре и по-лесно ще ти бъде да стартираш нещо собствено, ако искаш да имаш собствено. Аз смятам, че когато му дойде момента и когато идеята стане по-голяма от теб самия, тя просто прелива и ти просто започваш. И това е момента, в който си готов. Защото аз имам още един опит за бизнес с козметика. Да. Продавах гримове. Там успях, определено научих доста, успях да се извадя поуки и последствие, нали, имах няколко години, в които не съм подхващала. Занимавах се предимно с козметичните процедури и нещата се развиваха доста добре. Аз там също съм си движила социалните мрежи, имах доста богата база от клиенти, много хора разчитаха на мен, ценяха истински това, което правя и са ми казвали, че ми се отдава и дори, че не знаят какво ще правят без мен. Аз имах клиентки, когато обявих напускането си, те плакаха, когато си тръгваха при последното си посещение. Тогава аз разбрах, Боже, аз, занимавайки се с нещо, което не ми е толкова при сърце, и пак съм докоснала хората по такъв начин. А какво ще се случи, когато правя това, което наистина искам? Да. И тогава се заредих още повече. И как да не съм свърх позитивна? Просто позитивните неща са навсякъде, просто трябва да ги видиш. Да, ти сега каза, че си правила, си участвала в някаква, в рап видео. Да, песен на РДМК. Да, супер, аз много им се кефа на тях, те са свежарки. И те са много позитивни, пичове всичките от там. Да, и са група на годината.
Така ли? Да. Това не го знаех, това съм пропуснал. Скорошни новини, да. И какво ще бъде парчето? Пак някакво такова лятно, лежерно? Много готино е парчето. Да, нищо не издаваш. И видеото е страхотно. Просто идеята за видеото беше много, много готина. Аз само като чух и Баша ме попита, участваш ли? И аз съм да. Да. И аз съм да, да, как няма да участвам? Идеята е просто страхотна. Той ли те намери? Мисля, че РДМК са предложили, тъй да. Като аз много ги харесвам. Сравнително се познаваме с тях, mm-hmm. така че мисля, че е тяхна идеята, но той си организира цялото видео. Те това споделиха, че наистина да работят с него е прекрасно. Просто той се заема с абсолютно всичко, те отиват, снимат каквото снимат, той казва на абсолютно всички какво да правят, менажира цялото това нещо и ти знаеш, че отиваш да се забавляваш, междувременно да си свършиш и работата, тръгваш си и после получаваш прекрасен продукт накрая. Той си е професионалист. Определено. В момента правя първия рибарски рап, скоро ще излезе клипа, той скоро излиза от 6 месеца. Дали знаеш защо няма рапъри в Манастирски ливади? Защо? Защото няма улици, на които да израснат. Вярно е, че няма улици, нито където да са паркирани, нито където да израснат. Нищо, аз не съм израснал в Манастирски ливадия в Видин, там си е доста рапърско. Там си снимал видеото за рибарския рап. Близо до Дунав, на Баба Вида, отивам 6:30, рано исках да фана изгрева, всичко да е готино. Що не ме викна за Дунавска русалка? Еми, можеше. Не, аз ти бях писал, а ти не ме отрази. Ами... Чак след това, като сте писали там някакви приятели на твоя приятел, че ставам, тогава чак ми писа. Преди това не ме отрази. Така ли беше? Така беше. Да. Пускам колоната, надувам там нещо. Живявам се. За мене хората от Бялото братство. Паневритмия. Дигат ръцете, седат и гледат на страна, да си бигат по този по-готи от нас. Беше забавно, ще видим докъде ще го докарам до видеото, но тук като го снимаме в София, виж, мога да ти се обада. Добре. Като го снимаме, там са едни пичове от бояка. Да почнем ли да си търся костюм на Wonder Woman? На Wonder... Не, може на русалка, нали? Е, Дунавска русалка, тук да. В кой басейн да се подвизавам? Защо не правиш видеа в YouTube? Ами, първо, за момента нямам и това време, но определено бих искала. Той напоследък видеята ми полека-полека започва да стават една идея по-сериозни, доколкото е възможно да елиминирам хумора, но това е абсолютно ненужно, смятам. Аз обичам да приемам всичко с хумор и по този начин си представям, може би, първото ми видео в YouTube, една по-интересна перспектива на забележителностите в Видин. Смятам, че каузата да се подкрепи насърчаването на туризма, там е доста... На мен лично ми е доста при сърце и смятам, че имам какво да се види, има какво да се разкаже, има много интересни паметници, плюс малко чувство за хумор и смятам, че може да се получи много готино. Не знам ти какво мислиш все пак. Много готина идея. Бих те подкрепил, ако направиш подобно нещо. Добре, не знам как си с историята, може да зле. Ти... Добре. Проще ми кажеш за какво става просто. Предварително ще ме подготвиш, но съм сигурен, че във Видин има адски много интересни места, които... Знаеш ли, има един водопад точно на изхода, идвайки от София, на изхода на село Бела. Не. Да, има 12 метров водопад точно на... изхода от селото в дясно, прекрасен е. Аз разбрах за това нещо преди един месец. Аз това не съм го знал. А той е уникално красив. Да. И има толкова много неща, ако се разтърси по-сериозно, могат да се намерят много интересни местенца с много освен интересни баба факти. Вида, нали, да, баба Вида, не, тя Баба Вида е страхотна, да. Но види, не е само Баба Вида. Факт. Да. Факт. Виж, това ще е интересно. Във Видин срещнах толкова хора, които без дори да кажа аз имам нужда от помощ. Да.
Защото аз предпочитам, ако имам нужда от помощ, да помоля свои близки. Няма да ангажирам някой, който едва познавам или изобщо не познавам. Дойдоха толкова много хора и толкова много хора от Видин се свързаха с мен да подкрепят каузата с каквото могат. Просто предложение, ама с каквото мога ще помогна. Не, ти имаш нужда, е това, аз ще го направя за теб, разбираш ли? И това нещо, ето, например, ситуацията в София, неприятната, която беше с магазинчето. В София го няма това нещо и затова понякога доброто може да бъде намерено там, където най-малко очакваш. Така че бих искала да призова хората да са отворени за него и да знаят, че то винаги е някъде и може да се покаже от най-неочакваното място. Да, и да следват мечтите си, не да стават адвокати, а да справят това, което искат. Абсолютно. Само когато следваш мечтите си, можеш да си сигурен, че в един момент ще стигнеш там, където ще се чувстваш щастлив. Да, добре, супер. Приятно ми беше, че беше също на гости. Очакваме ново видео и да те гледаме в клипа на Реда Мъка. И нови, и аз ще ти дойда на гости в канала в YouTube. Добре, имаме сделка. Обещам. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.